Здравейте! В това видео на вниманието ни е семпла плетка от вертикални пътеки, всяка от 7 бримки и 2 опакови бримки за разделител. Плетката включва тънки плетенички от по 2 бримки, които преплитам по лесен начин. Започваме. Схемата на плетката е от 9 бримки и 2 реда. Започваме от лицевата страна и на мострата имаме 2 допълнителни бримки в края за симетрия. Две опакови бримки, нямаме крайни бримки този път, след което 2 кръстосваме в дясно, средни 3 бримки и 2 кръстосваме вляво. При кръстосването изплитаме само едната бримка. Кръстосваме ги последния начин. Подхващаме ги двете с дясната кука и не ги изплитаме заедно, а изваждаме куката между тях. По този начин те се кръстосват и едната остава неизплетена. По средата 3 бримки, опакова, лицева, опакова. Кръстосване в дясно. Изплитаме лявата, сваляме дясната. 2 опакови. И отново кръстосване в дясно, опакова, лицева, опакова, кръстосване вляво. Изплитаме едната, сваляме другата. 2 опакови. Кръстосване в дясно, опакова, лицева, опакова, кръстосване в ляво и крайни 2 опакови. На вторият ред сме от опаковата страна и тук започваме с 2 бримки лицеви извън схемата. След което 2 опакови, лицева, свалена лицева, 2 опакови, 2 лицеви, 2 опакови, лицева, свалена, лицева, 2 опакови, 2 лицеви, 2 опакови, лицева, свалена, лицева, 2 опакови. И завършваме с 2 лицеви. Тази лека за изпълнение плетка, заради красивата си фина текстура и заради шикозния си вид, ще направи всяка изплетена с нея дреха или аксесуар да изглеждат изискано. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!